Дали ще улучим моста, я? Улучихме го. Този бър, ако минем още 3 пъти, ще стане след. Той вече е станал. Тук си направил автомагистрала за гонка, обаче е такъв лед отдолу. И с тези галоши дет сме. Най-много да наберем малко дървета. Вземем малко дървета за нова година. Андро, нямаш колан. Най-много си разбира зъбите. Драги зрители, Андро кара. Да. Аз правя пътната книга. Средна, максимална скорост 60 км на лед. GPS-а друго показва, 52 и 3, 4, 3. Нагоре по бъра на лед. Да. И вече ще го пусна този клип и ще се избушат тук всичките да карат, а пък то няма никакво значение, време въобще не са мери. Тук нали знаеш на къде сме? Дясно. Дясно, ама да, ама внимай. Оп, хендека! Бах ти леда. Включила 4x4 все пак. Влизаме в гората и излизаме от пътя. Андро, отворко не ще да включва. Ще пробваме. Го кажа на централния. Туристически вариант. Тук има колози, пич да си бе майката. Ако може да ставиш някъде тук, включи централния ти бе. Страшно. Андро. Деветката на небачка. Ти ще я вадиш. Добре. Ами не пресей този коло сега. Те ви. То с мънича. Но там е малко голем. Та реката му как мина тънко. Коловоза е за прескачане, не е за минаване. Та реката му. Сега? Сега тук направо, тук е той кабел дед го нямаш, нали сещаш? Канала. Канала, да. Айде за дърва. Не, молете се. Не сме на състезание все. Аз като седна тук и се едно съм на състезание. Може и на паркинга да се състезам. Гледайте го как върти вола само. Чакрек. Къде сме тръгнали с тези гуми, не знам. За гъби. Ще хванем горския. Няма ги коловозите обаче. Чакай малко бе. Сега ще стигнем до тях. На Коледа заебах жената, децата да варя в гората. Дръж пътя! Бошков и гетата с туристическите джипки минали от тук. Да, ама Бошков с какви гуми? Гетата е с някакви зимни гуми. А пък ние сме с галоши. Упс, леко сега. Сега наляво, надясно. Чакай малко. Наляво. Наляво сме, да. Тук някакви други туристи са ходили. Ти са излязли от тук, аз този път не съм го пробвал. Не. Как не? Не, тук са се върнали. Да, до тук са стигнали. Този път го знам откъде идва. Следващия път трябва да направим и от тук. Добре. Биенето на дървета е моя привилегия, моля ти се.
А как прескачат колозите реката? Обаче, друго и като има с някакво ориентирането, мамито му стара, виж, направо се променя всичко. Сега ти кажа, честно, почти се загубих. Знаеш къде ли си? Да, там оня път какъв беше наляво. Оня дето излиза, мисля, че го знам. Той излиза долу на резервата. Не е ли за конската поляна? Майче, да. Много красиво, че. Страшна красота. Аз тук не спомням да сме минали за дядо миналата, да ти кажа честно. Защото трябва да гоним наляво, пък ние тръгнахме надясно. И нищо, ще открием нов път. Те са го открили преди нас, бе. Там трябваше Андра да фанем надясно. Сега тук ще излезем на военния лагер. Ама те откъде са минали? Не от тук явно. Ако трябваше от тук да правим пътна книга през зимата, брат, че